Здравейте хора, в днешното видео ще играем на Майнкрафт. Това ще бъде една поредица, в която ще се направим един сервер. Днес задачите ми може би ще бъдат за някаква броня и база, малка. Може да пишете име в коментарите за сервърът. Дали искате час-два, защото ако не хареса ще направя. Нека да видим къде ще ни спълне. Добре, хубав баяме. Първо ще започнем с дърво. Така. Опа. Ще се направим едно дръвчета. Ето така, един крафтинг тейбъл, малко пръчки, така, една брадва, една кирка, така. Нека още малко дървета да вземем. За малко камък. Пишете къде може да се направи база. Така малко камък, да се направим по-хубави инструменти, на печка, да се подредим така. Отиваме да търсим храна. Аз тук бях видял всъщност овце. Кокошки. Чучелетуски. Така. Ще се върна след малко, като събера малко храна. И така събрахме малко храна. Ето. Може сега да отидем да потърсим някъде, където... Опа. Без да искам. Какво натиснах? Много се тъп. Без да искам. Пак влизаме в нашия сервер. Така. Тук сме. Нека да убием тази овца. Тази чучелетуска. И тази... Да съберем още малко дърво. Ето така. Добре. Но да потърсим някъде като малко местенце за сега, където да живеем. Може би ето тук, на това островче. Ето тук. Може би ето тук въдолу, ето тук. В остров. За сега ще е тук, пък за по-нататък ще видим. Пишете в коментарите къде може би искате. На полянка, в планина. На планина.
и всякакви други. Ето така. Добре, изчистихме. Нека да се вземем крафтинг тейбълите, печките. Хоп, хоп. Да се направим. Ето така. От тук на врата. Една вратичка. Хоп, много хубаво. Може една лопата. Ето така. Да разкопаем. Ето тук. Мисля така да го оставя. Да, така. Да съберем. Така е добре там. Така мисля, че е добре. Да се направим едно легло. Хоп. Ето тук. Се ги вземем, да сложим да се пече храна. Ето така. Да се направим още малко дърво, малко пръчки, малко торчове. Така, така, така. Така. Да се осветим, да не се спъват зомбита. Или разни мобове. Така. Мисля, че осветихме добре. Изпече се храната. Да се направим малко чистове. Ето така, два. Ще да ги сложим ето тук. Да си преверим тези. Как само ще взема пръста. Ще оставя камъните и тази права, тези другата. Ще я сложа вътре. Ето тук ще направим ето така. Така. Така, кокошка откъде се взе. Така. Имаме повече място. Ако искате, може да направим една малка фермичка. Изглежда приятно за фермичка. Хеме до вода. Така може скоро някъде друга да се направим база, тук и като за начало. Докато вземем някакви брони, по-хубави инструменти. Някакви такива. Така. Така. Да си направим една мотичка. Да вземем първо семенце. Ето така. Малко семенца. Така. За сега не ни трябват много. Тази кошка не ми трябва, но ще ги взема. Хем са две. Хайде. Бързо. Вътре ще ги вкараме.
се бутат. Ще направя ето така. Ето къде си ела, бе? Плес. Така, стойте. Ето ти. Ето ти. Може ето тук да им направя малко място. Така. После се стъмнява навън. Така. За сега доста добре се развиваме. Ще тези колци тук. Това дърво ще го взема. Може би малко да покопаем. Но първо да си направим торчове. Така. Чакайте. Така. Чакайте. Така. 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 Правят се въглища. Така. Да поспим. Какво зомби има там? Така. Ще отидем малко да покопаем. Малко камък да вземем. Мога да ви кажа, ако искате да се абонирате, да харесате видеото, да пишете искате ли епизод 2. Защото ако ви е интересно, да направя. Така. Айрон. Преди въглищата айрон. Колко ли ще е? Сега 4, 6, 8. Добре. Пак е добре да я изгарям. Кой ти го дава? Слезвам още малко. Отиваме малко за въглища. До дипслейт не стигнах. Как толкова бързо, бе? Леле. Лапис. Що не? Може би после ще потърсим въглища, да се върнем, да изпечем айрон, да се направим някакви неща. Може това да е първи епизод. Да видим фермата, кокошките.
се връщаме. Така. Така. Почти стигнахме. Вече сме тук. А, не, още ли бе? Така, вече сме тук. Навън още един. Има яйца. Ще го оставим. Така. Тук има едно въглещо. Него ще го спълним. Него ще го ставим тук. Така. Така, малко храна за всеки случай. Друго. Може би. Добре. Малко така. Може би ще изчакаме целият айрон да се изпече. И се направим някакви брони. Те за малко дърво. Че нямаме никакво. Така. Събираме. Така, готово събрахме. Тук взимаме тези. Това Майнкрафт. Да се направи малко дърво. Да го сложим в печката. Това пиле тук, така. Така. Взимаме и чакаме последното айронче. Така. Може би да се направи така и за друго може би един меч. И може би един щит. Не знам за какво не е, но да има за всеки случай. Така. Така може да пишете в коментарите какво може друго да се направим. Гони, примерно, също. Така. Това ще е първи епизод. Надявам се да ви е харесал. Доста неща направихме. Взехме си храна. Направихме си малък подслон. Взехме дърво, айрон. И така нататък. Абонирайте се, харесайте видеото и пишете искате ли епизод 2. Чао!